значи цяла България, да кажа, влезехме ли някъде, значи ти казвам, се взривяваше града. Примерно в Търново си спомням, че ни гасиха тока по време на концерта там някакви. И Руслан стои под една камера с кашони, на които сме налепили текстове. Такива кашони, той само сменя кашон. А той се разсмял и не сменил кашона. Ау. И аз... И така започвате хъшва. Нали така? И защото това е третата година вече ни взеха целия клас да играем при Стоян Камбарев, един режисьор, много известен сред нас, не знам дали вие да го знаете. Той почина на Деси Тиринки Джиева, ли беше? Да, какво на Деси, е било Деси мъж, Тиринки Джиева? Беше мъж. А, така ли? Не знам. Тя беше Деси Камбарева, може би още, не знам подробности, но там играхме целия клас и... Връщаме се ние от спектакъл и четеме, че ще има каст. Аз обаче забравих, че ще има такъв каст при Слави, набирал нови хора. Това и е на другия ден да, няма никой в клас, само аз влизам, къде са бе? Ами те са на каст, вика, как иде? Иди в голямата сграда, защото куклите, нали сме в малката сграда. Да, отстрани. Отивам, а и ни опашки от мъже, момчетата де, да. Наредили са до края на коридора, един след друг, и те и всички момчета, бе, отивай, отивай, че свършиха момичетата, трябва да влезеш да те... Къде да отида? Аз бях забравила още. Да. Ме беше лошо, бях уморена от репетиции. Вика, отива и само отворих вратата и ме блъснаха. След мене блъснаха една маги. И двете, само така, аз... А кой, гледам, кой викам, гледам Слави, гледам Коклин. Аз още не ги познавах добре, да. Нали? Гледам Оги Желязков беше там. Викам, о, Оги, здравей. Само това ми беше, Оги, здравей. И те викат, о, здравейте, влезте, да влезте, няма да ви изядем. Те само тримат. Това ли са последните? Това са последните. И ние сме, те снимат на видео обаче. И после на видео касети. Преглеждат. Са преглеждали всички касети. И ние се справих много смешно, между другото. Какво си карахме да имитират, на... Аз имитирах една луда от Варна, която не е било много имаше ключодържател на кръста, се беше сложила, като коланче. И така стоеше пред един кашон и пишеше, гледам на Боб, лекувам рак. Но тя гледаше на Боб. Гледаш и аз даже, Албена, кога ще гледам да Боб на тебе, бе? Защото аз нали работих в театъра тогава, все още. Не, аз там я помня, в смисъл като образ. Тя си е нали, лудичка от Варна. Да. Жена, обаче пусната и тя си гледа, сложила си кашона, гледам на Боб, ликова мрак. И минаваше покрай филиала там, да ни гледа на Боб и ние се попикава. Ето тук е много проблематичен ти е Боба, ми вика. Вика един мустакат, мъж, вика моя мустакат, боже. Нали има жената, сега си гледаш и не знам сега какво прави, дали е жива, дори не знам. Но и такива луди имахме. Аз си имитирах и те ме харесаха. Гледали са видеокасетата, преценили са, че аз ще свърша повече. А, на място как се чувстваш? Като лице се променя много, Коклин дал всъщност най-важния глас. Да, аз мога да ставам красива, грозна, дебела, тънка, както и ме гледаш лицето ми. Като... Между другото, Стефан Рядков много се променя също. Могат да го правят на всякакви хора. Вие сте перфектни за капките. По същия начин, да. Много добре ме деформират, както се казва. Да, върша работа с такива неща. Имитирам добре, имитирах хора. И така, тръгнах при Слави. Ама те взеха на работа, извикали са те после. Взехаме, аз щях да получа инфаркт. Като аз отивам в общежитието и вечерта някак ми звънят и аз викам, какво става, бе? Ми търсят, те вика някакъв човек, Оги. И аз, Оги, Оги, Оги? И аз, трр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 рr Ами, Албена, гледай сега, значи трябва да дойдеш утре. Той директно започва с работата. Почвате вече. Ела, утре да дойдеш, трябва тук, че такова. И аз викам, къде, защо да идвам? Той вика, ади бе, харесаха тебе, не усещаш ли какво ти казвам? И аз викам, не, аз не мога да разбера къде трябва да дойда. Но ми става лошо, аз въобще не възприемах. И много бях щастлива. После ни изпитва Слави как пеем. Аз много хубаво изпях това с Close Your Eyes. Тази песничка много добре изпях. А то иска... по-висок глас. Значи е било и да може да пеете. Да, виж, тук играя Моника Люински, която говори за инструмента на президента Бил Клинтон. Да, тук млада имитаторка. А, но ключова тема тогава по това. Ох, много смешно беше първото Моника предаване. Беше ох, такова треперене, треперихме всички. Къде бяхте? Къде беше избраха, първото много хора избраха. Яни Озо, Бог го пусти, Иван Бърнев беше. Много хора. Анджи, тази... фитнес, сега се занимава с фитнес, Анджи. Певицата? Да, Ани, си казва. Не, се е избрали за какво? Ми, тя беше при нас там. Не думай. Да, имаше една момиче, което беше продавачка и не, тя как се е вмъкнала на кастинга, не разбрахме, но ме питай как се казва, че забравя. Не, питай ви заобщо. Да. Да, и Любух, разбира се, Руслан. Ние сме една тройка, тримата, не знам, ние в надпис много играхме по откази, много бяхме така явно
нашумели образи. В тримата. Да, тримата. Тройка. Да, и ни взеха директно. Да, кажи ми тогава, защо си била притеснена? Ти ми каза, че до сам... Ама как, първо предаване по телевизия. Къде го Слави снимате? Трифонов, той е голяма звезда за нас. Той ни направи лица, този човек, и ние сме много благодарни всичките. Къде го снимате? Нали, снимахме го, ако знаеш, имаше едно читалище, Петър Берон, сигурно сам Витушка, се казва се, не, може и да не се казва. Да. По Витушка, като продължиш вече нагоре, много преди парка Южния. Там една част. Да, от лявата страна имаше една хубава сладкарница. Е, там има читалищата, там имаше едно казино ли, какво е игрална зала. То беше станало за нас снимачната площадка. Долу да. Обаче в Маза има една. Широко, много сини дайлони, гримирахме се по някакви тухли, по някакви такива недовършени мебели. Има някакъв чар в това? Някакъв бар евентуално щало да става, нямам представа. Ами да, бяхме анонимни, такива много, не анонимни, ами как се казва, като инкогнито правене на предаване, да. Което все пак е бунтарско предаване, беше и за времето си. И после се разпространява с касетки, помниш ли? Много политика, да, имитираха много политици, много такова. Това трудно се възприе в началото. Големи войни, много го нападаха тогава, нали така, словесно, Слави. Как, мина, обаче, как сте минали добре. През това? Защото това са наистина много атаки. Страхотни тогава, турнета. Значи цяла България, влезехме ли някъде, значи ти казвам, се взривяваше града. Буквално всички идваха. Имам едно видео как с Руслан Малинов пеете песен за Ямбол. В Ямбол сте, в залата на Ямбол Газ. Да, отгоре падаха парчета от тавана. Огромно е това място. Да, спомням, те все още не са го направили. Ямбол, здравей! О, Ямбол, здравей! Да, точно така. Искам да чуеш музиката също. А ти трябва да видиш... Виж на какво приличам, моля ти си. Супер си. Глей, какво става, глей. Това е от двете страни на риза. Плюш. Червена коса. Между другото, те бяха много популярни преди една-две години пак. Виж, Руслан, виж, виж го. Детенци. Тук го забравя. Не. Някой. О, Ямбол, на нищо не приличам всякакът. Много е яко. Не, тук са много интересни. Годжи е 5 кила. А знаеш ли, че съм пяла бременна? 8 месец. Къде? Играех пионерка. Чакай, спри звука само. Остави го да върви. Играех пионерка в 8-я месец с Руслан, разбира се. 8-я месец? Да. Това е много изковано. Големи един концерт, не мога да се спомня къде беше. Концертът не беше в София май. И ни огромни колони, яка може от тези вибрации на колоните да не дадем. Да не стане нещо. 8 месец. И аз и пеехме пак някаква песен, и Иван Бърнев пеше. Да. Да, бе, много големи емоции бях с тях. Аз до 8 месеца бях на сцена. Разкажи ми за турнетата. Разкажи ми по-много градовете. Турнетата, големи турнет. Да, разкажи ми за тези неща. Пък, значи в Монтана беше нещо страшно, си спомням просто такива. Ние сме вътре, то прелива цялото това в центъра, имаше читалище. Или театър, ли, да, мисля, че ми огромно беше това. Да. Отвънка имаше огромен телевизор и целият площад пълен до край гледа монитора. Гледа, какво случва а ние вътре? Сме вътре в прилива и то беше ужас, беше много горещо. Спомням, че беше нещо страшно. Но се е случвало, примерно в Търново си спомням, че ни гасиха тока по време на концерта. Там някакви... Партийци. Нещо имаше, да. Партийци. Нещо ни загасиха. Обаче аз точно на мене ми загасиха. Представяш ли си? На твоето? Пех, да, принципи. Една песен. За кво са им принципи на презида. И цък тока. На президента играш. И аз опитах без микрофон да продължа. И сай... Само така. И аз... Изпрях. Ами то гасне и всичко, гасне вътре. Имахме един много голям концерт в НДК. Така? И няма такъв концерт, разбирате ли? Просто с толкова гафове. Той ще да почини човек на сцената с нас. Кой? Ние още нови, млади, взети актьорчета. Да. Правим концерт в НДК. Фул, значи по ръбовите се пука цялото НДК. И той, нали, пееме тази... Show must go on, да. Мисля, че тази песен. Начало ново, така започваш. А, не, не спира нищо, светът върти и безкрай. Не помня кой почваше. Ами помня, аз всичко помня, между другото. И какво става? Аз съм актриса, бе, къде отиваш? Аз съм музикант. Това е странно, да, не певец, може. Все пак актьорите помни малко повече от другите. Много повече. И надявам се да е така все още. Ще пие Гинко Билоба, но така. Пеете ви? Допееме и аз съм четвърта, ми идва моето рече. И да, почва първия, начало ново, хоп, да. Микрофона го няма. И то, отива на съседния микрофон. Ви и сами. Аз само веднага поглеждам. Ние сме младички още, разбираш, ще се притесняваме. НДК, братче, кога си пял ти на НДК. И само, и аз,
Не. Яни Йозеф беше сложил текста под микрофона. Естена майна, табада ти, нещо да... Бърнев си го изпя. Да. И горе-долу нещо там пак стана. Анджи спря тотално микрофона и тя дойде на Бърнев микрофона и той я бутна, за да може да си проучи. След малко и слави така. Гледа нагоре и той... Нали, пеем припева. След малко аз почвам. Примерно пак, забравих вече тук какъв е текст, не го помня съвсем добре, естествено. И аз, начало ново! И той... И после разбор! И стоим всички с наведени глави. Ама вие каква вина имате? Ти не знаеш колко песни трябваше да запомним. Нормално е човек да се притесни за първо. Дай, тогава няма аутокю, да няма нищо. Какво направиш? Не, нямаше аутокю, но имаше ръчно аутокю. Що е то? Например, аз пеех една песен веднъж, сега ще обясня. Трябваше да науча от събота за неделя 4 куплета. Между тях с припева, айде ще го изпееш, ама 4 куплета, отделно скетч 3 листа 4 и още един скетч. От събота до неделя? Да, ние все пак бяхме млади, малко ни идваше в повече и аз казах, Руслан, я разпечатай цялата песен, не мога да я запомня. И Руслан, разпечатахме седри букви, нали, всяко лято е добре да отидеш на море. Нали, такива кавърчета правихме. Да, и викам, и аз, нали, и под слънчеви лъчи, и аз реших да, какво промених в ефир, че трябва от името на образа да го пее това нещо. Разбираш? И аз до тогава съм го пял. Всяко лято е добре да отидеш на така. Да. А то, всяко лято е добре да отидеш на море. Играех една такава, която говорише така. Разбираш? Да, го спомням, защото после бенда те не можаха да го изсвират от смях отзад. Защото аз спявам първия куплет. На морето му е до колене. На господ, виж колко актуално обаче. На господина депутат. Или така изглежда само на нещо да си рахата. И почва втори куплет. И Руслан стои под една камера с кашони, на които сме налепили текстове. Такива кашони, той само сменя кашони. А той се разсмял и не сменил кашона. И аз всяко лято пак остана първия куплет. И аз... Какво да кажеш? Рататититата. Камерата му. И гоч... Отзад гледам Евгений. Само глави, виждаш? Да. И Слави. Слави не знае какво. А той се смее, не, той се смеше така. Да. И аз му правя така. На Слави. Демек. И аз, морето, вече куплета да не припева. И викам, да, се оправих вече. И Руслан, а тези другите простаци актьори, които са седнали на едно стъпало, да, такива са, защото се подиграваха. Да. Седнали, те вече бяха по гръб, стигнати крака, те се смееха с глас. Това е страшно шоу. Да, бъде, знаеш, аз какво преживях обаче, докато това беше шоу. Те затова се смеят, защото ти преживяваш сега. Зад бенда, имам ги на видео, трябва да видя тази касета да я прехвърля, защото тя ще се развали вече. Да. На видеокасета, разбира се, имам всичките такива по-шантави моменти. Записвах си предавания после аз така някакси. Къде са ги излъчвали? Виж, аз 7 дни за вас, деца. Аз си спомням, но трябва за хората, които не знаят. Иначе по 7 дни се излучваше, изпращаха се касетките, по кабелните. Спомням си как беше. Много хубаво и време, какво приключение слава. Беше да гледаш Хъшва? Беше истинско приключение. Но това бяха едни от най-хубавите ми години. Слави трябва да го знае това. Той, според мен, и той скоро го беше казал някъде, че това са му едни от хубавите години. И не случайно, защото това беше негова идея да има такова предаване. Тя се осъществи от много голям екип, разбира се. Аз съм много благодарна, че ни направи лица, защото след това, след известно време, защото всяко нещо си има край, не може да стоиш цял живот при... на едно място. Аз не съм от тези хора, поне, нали, в един момент аз вече не бях по тях и бях свободна актриса. Тогава похлопах в театър зад канала, минаха Ралампева веднага тъга, отвори врата, аз бях майка, вече нямаше как.